Госпожо, как се казвате? Стоянка Русева Златева. Откъде сте? От Севлиево. Преди доста години съм ви чупил шиповете. Да. Бях много доволна от това. Шиповете се излекуваха. Да, Пили сте билки с вашия съпруг. да. За нерви, За- вечер, дроб пи Да. той. И как се чувствахте? Много добре. Много добре. Да. Добре. Благодаря ви. Но минаха доста години и ми се иска пак. Добре, ще го направим. Се обаждахме по телефона, едно шишенце За за шипове, да. Вземахме, пращахте ни по почтата и го носих на майка си, аз съм от Варненския край. И тя също каза, че е доволна от това шишенце, но то е много малко. Ние ще ги правим в по-големи шишенца. Добре. Да. Но помага, нали? Да. Добре. И сега имам у дома толкова мъничко и само се Добре, ще топета ти и дам длънта шишенце. Да. и се мажа и му успокоява временно. Добре.